Hello everybody. It's very nice to be back in Bulgaria. Аз съм отново в България. I think this is my 5th time in Bulgaria, maybe. Мисля, че съм тук за пети път. I think everybody knows my first time was playing soccer for Wales against Bulgaria in the European Championships in 1994, I think. And then we've done a couple of movies here, one with Steven Seagal called Submerged, and I recently was here and did a movie called Company of Heroes, which turned out very well. That movie's done very well. So then we got asked to come over here and participate in the Mole, which I think is great fun. About 4 or 5 years ago I took part in the Big Brother in London, which was good fun for about 5 minutes. But then I was there for another 25 days. So I know for the contestants it's very... Да. Come on in, I'm going to go and have a cup of tea. Не знам дали всички знаете, че първият път, когато бях в България, беше на европейското, на квалификациите за европейското през 1994 година, когато Уелс играеше срещу България. Също така наскоро бях тук за един филм с Стивен Сегал. Радвам се отново, че съм в България. И също така се радвам, че ще участвам в шоуто Картицата 2 Разтърсване. Yeah, so I participated, as I said, in Big Brother in London, which was good fun, and it was always quite a relief when different celebrities came into the house. Също така, както вече казах, участвах в Big Brother в Лондон, което беше интересно и наистина приятно, когато много звезди участват в такова голямо предаване. There was quite a lot of the stuff shown to the public, which I know the public get very involved in these shows, which is very funny. Some stuff I'm sure won't be shown. Mind you, we're in Bulgaria, so maybe it will, I'm not sure. Голяма част от нещата, които се случваха в предаването, бяха показани и на публиката, понеже знам, че по време на такива предавания публиката също се включва доста активно в тях, но също така съм сигурен, че голяма част от нещата, които се случваха, не са показани, но не знам, предполагам, че в България по-голяма част от нещата, които ще се случат в това шоу, ще ви бъдат показани. Да. Yes. So yeah, I've sort of been very close to how these contestants have been, and I've witnessed it and I've been through it. So I shall be on their side a little bit in this to help them if I can. I'm going to do some games with them and some coaching, and I'd like to be part of them and be part of the show for the public. Бил съм на мястото на всички тези участници и знам как те се чувстват и ще се опитам да съм малко повече на тяхна страна, за да им покажа някои от нещата, за да ги науча на някои от нещата, които се случват и също така... И много важно да участвам в игрите, казах, колкото чух. И също така ще се радвам много да участвам в игрите и да съм част от тях. So we should let the games begin, really. If you have any questions, we'll answer them for you now. Затова нека игрите започнат и ако имате въпроси, ще ви отговарям на тях сега. Само се представите, моля, от коя медия сте. Благодаря. Господин Джонс, аз няма да ви задавам въпрос. Президент съм на футболен клуб Тангра, който е съставен предимно от хора в неравностойно положение. И вие сте един от техните най-големи любимци, защото цял живот винаги сте играл с сърце. Всеки път, когато сте участвал, независимо дали сте бил във форма, вие винаги сте играл с сърце.
И поради тази причина аз съм тук по тяхна молба да ви дам един подарък, една панелка на нашия отбор. Благодаря ви. And the good number, the best number. И най-добрия номер. Thank you, sir. Благодаря ви, господине. Много го оценявам. We wear this in the show. Мога ли да нося в шоуто? Колеги, може да задавате въпроси и други. След като вече не за първи път в България, какво знае за страната ни? Има ли си нещо любимо, жени, храна, място, София? И дали в картицата ще играе някаква роля или ще бъде себе си? Yeah, I will play a key role in the show. Играе ключова роля в шоуто. Everybody who saw the Big Brother knows that I like to have fun and make jokes. Last time I was in Bulgaria, my memory was snow. We were filming in the snow, so it was very cold, but very enjoyable and particularly enjoyable looking after Mr. Sizemore while we were filming. Да, ще имам ключова роля в предаването, определено. Последния път, когато бях в България, нещото, което запомних най-вече, беше снега. Спомените ми за България са доста снежни и особено така, добър спомен имам относно господин Симор. He got very excited when he got off the plane and he saw all the snow, and I had to explain to him that it was snow, not what he was thinking it was. Доста се позабавлявах, когато той слезна от самолета и видя, че всичко беше в сняг и че това бяло нещо всъщност е сняг, а не това, за което той си мисли. Да, заповядайте. Това ни е блясък. Интересуваме дали вече знаете с какви хора ще живеете няколко дни и дали помните името и някакви. I don't know any of them yet. We're going to do some research today before we go in, so I'd like to get to know some of them, and then that way you can interact more. Right? You know, if I know some of the personalities. Also, you know, there will be some jokers there. There'll be some serious guys, so you know we can. I can pick on some of them, and I can help some of them. I can be, if you like, nasty to some and happy with others. Все още не познавам никой от хората в предаването, но определено ще направя малко проучване преди да влезна. Ще бъда добър с част от тях, също така ще бъда и малко гадняр с друга част от тях. Ще видим как ще се развият нещата и какво точно вие ще искате. It's very hard to remember all the team. That's 20 years ago. I remember Stoichkov because I have his shirt up in my house in Hollywood. We exchanged shirts at the end, but at the time, reading the program for the soccer match, I just thought they were all related because the names all look the same. Трудно е да запомня всички съотборници и всички хора, с които сме играли, понеже това беше преди около 20 години, но определено помня Стоичков, понеже имам негова фанелка закачена в къщата ми в Холивуд, понеже си разменяхме фанелки след матча и нещо, което ми беше много странно, беше когато разглеждах програмата за футболните матчове и гледайки имената там, всички ми изглеждаха, че са роднини, тъй като имената ми изглеждаха много подобни. След, ако ви хареса устоя в България, всички сме гледали Мъжкари в Русия. Бихте ли направили подобно потребно реалити в България, Мъжкари в България?
I do like it in Bulgaria, but I wouldn't do that show again. It was just a one-off. I like Bulgaria more than I like doing that show. Харесва ми България, но не бих направил такова предаване тук, тъй като това предаване беше само един единствен път, но въпреки всичко харесвам България много. I nearly, on that show, I nearly got eaten by bears and shot by poachers too much. I quite like the nice hotel life, not the outside. But that show was kind of a bucket list for me. I produced it for Discovery Channel, and I just wanted to get it out of my system to do it and live in the wild and with the bears and the poachers and the salmon, and I did that, and it was it's done and it's there, but I won't be making another one. В това предаване почти наистина бях изяден от мечки, бях почти прострелян и наистина не бих направил такова предаване. За мен това предаване беше малко като извадено от кофата. Наистина продуцирах това предаване, но просто исках да приключа с него, да го разкарам от системата си и наистина не бих направил втори път такова предаване. Вестник Монитор, при участниците в сегашната картина, първата вечер бяха посрещнати с една много приятна вечеря от скорпиони. Тогава, когато влезете и ви предложат подобно приятно ястие, ще приемете или ще откажете да опитате един скорпион? Would you eat living scorpions if you were asked to for this reality or no? Before I became a celebrity, I used to eat worse than that. Преди да стана знаменитост, ми се налага да ям и по-лоши неща. Медиан матч, какво знаете за моментното състояние на българския футбол и какво е гледането ви за Димитър Бербатов? Situation in Bulgarian football, and are you familiar with Dimitar Berbatov? Yeah, I know Berbatov, but we don't see too much Bulgarian football in America. A lot of Premier League, so I wouldn't be, that far up on Bulgarian football. But Berbatov, obviously followed him from Manchester United right through. So I wouldn't be able to expand on that too much, really. Да, познавам Димитър Бербатов, но в Америка не гледаме много български футбол. По-скоро гледаме повече премиер лигата. Не съм толкова добре запознат с българския футбол. Определено наблюдавам Бербатов още от Манчестър Юнайтед, но наистина не мога да разтягам много по тази тема и не мога да говоря много по темата за българския футбол. I was very surprised that he left Manchester United to go to Fulham. I thought he would want to different club. И също така искам да кажа, че бях много изненадан, когато Бербатов напусна Манчестър Юнайтед и отиде в Фулъм. Наистина очаквах да отиде в друг отбор. Кой е най-интересният момент от кариерата му в Уимбълдън? At Wimbledon it's difficult because I had 2 times there. One time, we won the FA Cup final there against all the odds, really. So it was, people have said that Wigan beating Manchester City was a big thing, but it wasn't, because we were a gang of misfits, really, that got together. We were the dirty dozen, the crazy gang was, whereas we were on very low wage, and we did it because it was our passion, and we loved being professional footballers, because most of us would have either been on the building site or jobs like this. So to be a professional football for us was our dream. Whereas I think the Wigan team that beat Manchester City, that they're still on $50,000 a week. So it was still different. So that, I think, in history is very special what Wimbledon did in the FA Cup. Относно Уимбълдън не мога да кажа много, понеже това беше доста трудно за нас.
Факта, че Уигън успя да победи Манчестър Сити, за мен лично не беше нещо много голямо. Тогава всички бяхме много млади, бяхме по-скоро една група, един вид нещастници, и по-скоро голяма част от нас не бяха професионалисти, а бяха хора, които ще се занимават с строителство или нещо от работа от този порядък. Но победата ни над Манчестър Сити наистина беше приятно нещо и пак казвам, че за мен това наистина не беше някакъв голям успех, понеже ние си бяхме една група от луди глави, които бяха доста млади, а и все пак бяхме на съвсем различно ниво тогава. Колеги, последни два въпроса. Последните два въпроса от Вечен телеграф. За кино, ако може. Какво снимахте последно преди да дойдете в София? И в момента в София са Пирс Броснан и Мила Йовович. Познавате ли се с тях? Бихте ли се видяли след като излезете от картицата? Благодаря. My last movie to come out was Escape Plan with Sylvester Stallone and Schwarzenegger, which we filmed in New Orleans. But yeah, I did hear there was a movie being shot there with Pierce Brosnan, but I think I'm going to be busy on the Mole, and then I have to get back to some sunshine to play some golf in Los Angeles. Последният филм, в който участвах и който излезна, беше План за бягство с Сталон и Шварценегер. Това е филм, който ние сняхме в Ню Орлинс. Да, чух, че в момента се снима филм с Пирс Броснан и Мила Йовович в България, но не мисля, че ще имам време да се видя с тях тук, тъй като искам да се съсредоточа върху картицата и след като излезна от предаването да ида на някое малко по-топло и слънчево място, за да играя голф. Последни въпроси, заповядайте. Кристиан Георгиев, Портал БГ. Следи ли още Премиер Лиг и какво мисли за кризата в Манчестър Юнайтед? Следи ли още Премиер Лиг и какво мисли за кризата в Манчестър Юнайтед? We do follow the Premier League. We have a lot of Premier League in Los Angeles, and I normally watch it in. After I played 9 holes, I go in the clubhouse to get a coffee, and then I see it on my way out to play another 9 holes playing golf. So I watch it for about 2 minutes. It gets in the way of my golf watching Premier League football these days. Да, все още следя Премиер Лиг, но начинът, по който я следя е следния. След като изиграеме до 9-та дупка, влизам за малко да пия чай и гледам какво се случва в Премиер Лиг, следя мачовете, след което излизам за да продължа с останалите 9 дупки. Така че го гледам за около 2 минути. I think the Manchester United issue at the moment is exactly the same as when Alex Ferguson took over. When Alex Ferguson took over at Manchester United was my first season, and I actually scored my first goal on my debut against Manchester United. That was Alex Ferguson, and it's like deja vu. Everybody was doing the same to Alex Ferguson as what they're doing to Moyes now. So I think that Manchester United and Moyes are being very dignified, and that they will become champions in the near future. Това, което в момента се случва с Манчестър, проблема, който съществува в момента, мисля, че е същия, който се случи и с Манчестър Юнайтед, когато Алекс Фергюсън пое отбора. Тогава по същия начин всички говореха за Алекс Фергюсън, отбора имаше същите проблеми, но мисля, че в момента Манчестър Юнайтед се представят много добре и наистина се държат много почтенно и много добре, и затова смятам, че ще преодолеят този проблем, както го преодоляха с Фергюсън, и съм сигурен, че отново ще бъдат шампиони. Благодаря ви, колеги. Моля, нека един последен на някой, който не е задавал. Ще ви задава. Виждаме го с шапка, знаем, че има любима шапка. Колко ще видим от тях в картицата, коя ма най-скъпата
И дали ще си тръгне накрая с един български калпак, който ще сложи до портрет, до панелката на Стоичков. See with hats all the time. We know you like hats. How many hats do you have? Which is the most expensive hat you have? And also, are you willing to leave Bulgaria with the traditional Bulgarian cap and put it somewhere in a frame when you go back? I think the more greyer you get around the sides, the more hats I buy. Мисля, че случая е следния. Колкото повече ти си побелява косата отстрани, толкова повече започваш да носиш шапки. I have a lot of hats. This is like one of my favourite ones, I suppose. But I used to leave a lot of them on the planes after getting off. Having too much to drink on the plane, I'd leave without most of them. So I used to leave most of my hats on planes, so I'd have to get off the other end and buy a new one. But I've always been crazy about hats. Certain hats that suit me. I've got I got into hats when I was a young lad, but it's, you know, they come and go. I don't have a real special one, but I have some nice fedoras and some nice trilby hats. Да, определено харесвам шапки много, но имах много проблем с тях, когато започнах да ги нося. Започнах да забравям голяма част от шапките си по самолетите и обикновено това се случваше, когато пивах малко повече по време на полет. Не мисля, че имам точно определена любима шапка. Тази, която нося в момента, определено е една от любимите ми. Наистина ги харесвам. Започнах да нося шапки още когато бях младок и със сигурност харесвам шапките. Имам няколко доста красиви федора и още няколко от различни типове. И още няколко тробита. Се възползваме от идеята за калпак. Знам, затова го казах. Благодаря ви, колеги. Благодаря. Виждане, ще се чуваме и виждаме